Здравейте отново, вие сте с канала Менсана. Аз съм Светослав. За тези от вас, които не ме познават, този канал е създаден за да мога да споделям с вас своя процес на отслабване, а именно заявих, че искам да сваля 20 кг. Аз тежах 103 кг, а в момента вече съм под 90, скоро не съм се теглил. Това видео е малко извън темата на канала, но трябваше да го направя. Както може би сте гледали вече по всички национални телевизии, във вторник вечерта, тук в точно е тази трева, някаква огромна котка, голяма колкото куче, притича ето тук точно, близо до мен и отиде и натам към тези дръвчета. И аз тичах и се спрях и точно с този GSM апарат я заснех. И не ме разбирайте погрешно, никога не съм търсил известност. Просто това беше очевидно голяма котка и си заслужаваше да се сигнализира. Аз изпратих клипа на кмета, обясних му какво се е случило и никога не съм сигнализирал към полицията. Напротив, те ме търсиха, извикаха ме по време на работа, излязох, показах им мястото, медии ме търсиха. Просто някои хора казват, че едва ли не съм се измислил, за да придобия популярност и това супер много ме ядоса. Напротив, даже аз отсъствам от работа, което е загуба на пари. Надявам се, нали, шефовете да разберат и да не ми удържат от заплатата. Но все пак искам, и както сте видели, нито един път не съм споделил в телевизията, че имам YouTube канал. Това е абсолютно изключено. Абсурд да съм го направил, за да спечеля известност. Колкото до отслабването, искам да ви споделя, че тази седмица от вторник насам, от сутринта започваха да ме търсят полиция, телевизия, национална телевизия, новини, на следващия ден сутрешен блок и не съм имал много време да обръщам на режима на хранене и на тренировките. Нали, тренирал съм, но нито съм си броил калориите, нито даже съм прескачал хранения и т.н. Да кажем, че сега отново влизам в ритъм. Другата седмица ще ви споделя колко тежа, как протича отслабването. Но от началото до сега да кажем, че съм свалил 11 кг, което пак си е супер резултат. Крайната цел е 20, но както наблюдавам, доста бързо свалям, което означава, че може би като сваля 20 кг, може да искам да продължим заедно. Надявам се, нали, да сте се събрали достатъчно желаящи да отслабнат, за да може процесът да е взаимен и канала да стане по-популярен. Затова може да допринесете вие, ако го споделяте с ваши познати. Не искам да става много дълъг клип, защото сега карам колелото и това е една от кардиотренировките ми. И затова ще ви кажа, започнете сега, не отлагайте за утре, заслужава си процеса. Довиждане и до следващата седмица.